Здравейте на всички, аз съм NarcoBG и днес ще играем в Hunger Games. И сме в арена 2. И сега ще ви кажа да ви кажа здравейте, само така да си малко да го намалям. Да. Сега ще ви кажа здравейте. Ще играем този Hunger Games. Знам, лагва. Аре бе, някой лявик. Ето. Ето този ви каза хай. Супер. Ето още един. Окей. Значи. Арена 3. Какво се... Кога? Какво? Кой иска тим? Аре бе. Тей. Айде бе, една минута. Искам вече да почваме. Искам да обера всички често и да ви победя. Аз съм най-великия. Айде така ще нося. 7 човека. Сигурно може да почне играта. Вече мисля, че трябва да сме над 10. Какво? Той се каза ли? Ти виждал ли си нощ? Виждал си го? Ама не се познавате, ама си го виждал и те убивал и... Ти взел айтемите, така ли? Затова плачеш. Окей. И ти плачеш, може би, за това. Той е весел, защото е бил Herobrine. Той е там е... Да знам. 8 човека. Тук имам Ender Chest. И аз вътре имам толкова много неща. Ама ви казвам... И прашинка нямам. 11 човека, вече може да почваме играта. Само да се наглася, защото тук трябва да силите. И направо е там да се пускат. Вижте ги другите. Това трябва да се плува. Аре, почвайте! Бре, айде бе! Колко хора още трябва да влязат? Ето, 14 човека от 24. Почва. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1. Старт! Не можах да скоча. Не, аз съм първи. Махнете се. Да, най-важното взех. Просто взех най-важното. Едни тъпи стрели. Добре, айде тръгвам на пътешествие. Бе. Но миналата арена, където започнах да снимам. Не, аз не снимах тогава. Влезнах с бък. Добре, искам гъбките. На гъбките ги знам всичко. Не, искам аз на гъбките. Чест. Никой ли не го видя? Искам на гъбките. Този паяк няма да умре. Искам аз на гъбките. Къде обе? Тук има една стена, където има чест. Тук... Това дявола какво е? Тук... Ето това, тази стана търси. Тук има чест. Глейте. На бас, че този е пален. Отвори го! Да, гащен.
На къде? 5 минути и почнахме играта. Искам храна! Трябва да хапна. Искам храна. Ой! Хайде бе! Няма ли храна? Искам храна! Храна! Бате, дай ме малко храна, бате! Хайде ти се завали, ти си луд, злат бе, бате! Бате! Тук трябва да има един чеф. Така. Тук горе трябва да има един чеф. Ау! Няма чест тук горе. Не! Не! Да, тук трябва да има чест. Някъде тук. Ето. Абе! Ау! Тук има много честове. Сега напомня, тук имаше ли чест или нямаше чест. Нямаше чест тук. Може и да се сложи, изглежда. Не, няма. Дървите трябва да има. Значи, тук трябва да има. Тук има чест и ендър чест. Надявам се никой да не го обравил и вътре да има меч, айрон и храна. Поне имаше една храна. Да бе. Кома всичките. Нищо няма. Аз в ендър честа имам ли нещо? Сега искам да взема даймонд. Нямам даймонд. Какво се имаме тук нищо? Добре, и тук нямаме нищо. Стига бе! Така, тук има още един чест, който е някъде тук. Добре, сега пак някой ще дойде и ще ми изкърчи тиквата. Какво? Не. Сега тук пак ще дойде някой и ще ми изкърчи тиквата. Ви казвам пак за втори път. За да сте по-добре, като ви казвам да го разберете. Сега да си махнем тъпия чат. Къде е честа? Тук има дупки, от които може да ни гледате, така че внимавайте, ако играете. Ще има IP за сервера. Тук не бях, имаше чест. Тук не бях, има чест. Не, няма чест! И аз трябва да ям. Добре, аз съм пълен. Сега... Тия чатове помислих, че има име някъде. Къде ще мога седнахме? Да, ще мога. Бе, трябва ми чест с меч, спешно. Speciality. Горе. Има ли нещо? Горе няма нищо. Няма нищо. Бай. Тук гледах ли? Тук не съм гледал. Тук навътре би трябвало да има нищо. Тук. Сега искам вътре да има храна и меч. Тук има сега тук. Натиснем бутона. Какво? Няма нищо. Какво следна? Добре, няма си хабя бягането, защото това ми беше единствената храна. Не съм пич, аз съм на къдеге.
Може да снимам и с други хора, някой като Петър, Биес и някакви други. Чух. О, да! О, да! Сега ще ги изпукам. И храна и меч. Великолепно. Тук има ли нещо? Гледам, че няма нищо. Тук има ли нещо? Няма нищо. Аз вече проверих тук. Не съм проверил. Не съм проверил тук. Там горе има често. Трябва да скача. Нищо не. Как да се кача горе? Как да се кача горе?